Една от най-тежко ударените общини с непосилни сметки за ток е Малко Търново. Ситуацията там е трагична. Само преди няколко месеца, нормално, с толкова години плащахме с икономите около 9000 лева. Сега в момента последната сметка беше 45 000 лева, без да има никаква субсидия от страна на държавата. Преди няколко месеца бяхме кандидатствани, бяхме одобрени трети в България. Първи бяха София, Бургас и Малко Търново за ново улично осветление с соларни лампи, с цел намаляне на разходите за осветление. И ние ги смятахме, че ще намалим разходите три пъти, а по той стана, че се увеличи пет пъти. Петкратно завишените сметки обричат социалната дейност Малко Търново. Изцяло на общинска издръжка, освен топлата кухня за деца и възрастни, е и този чисто нов дом за хора с умствени увреждания, построен с европейски средства. Въпреки, че се отопляват с пелети, през декември сметката му за ток е 1700 лева. Не знам и като смятам, че ние общините ще имаме реално нов бюджет не по-рано от април-май месец, защото държавата още, Народното събрание не е приела бюджета на държавата. Това значи, че до тогава ще караме с стария бюджет. И няма как да подкривяме такъв дефицит. Няма как да стане. И искрено се надявам наистина в спешни мерки да се вземат някакви решения, с които да могат да обличат общините. Подобно тежко положение са и останалите общини в Бургаска област. В Поморие е взето решение уличните лампи да светят през стълб. В Малко Търново осветлението угасва в 0 часа. Карнобат търси вариант да уреже важни пера от бюджета, за да се плати електроенергията. За сега лъч в тунела обаче не се вижда. Дневният ред на новото правителство е друг и не включва спасяването на общините.